75-ият национален туристически поход по пътя на Ботевата чета Козлодуй-Околчица е вече към своя край. Над 1500 ученици и организации преминаха по 120-километровото трасе, което е от трета категория на трудност. Въпреки че преходът е уморителен, учениците намират сили за да проведат щафетни игри, а други пък разпускат спеене под звуците на китара. Хиляди истини от други разказани, всеки има в себе си една от тях. А ти дали откри хиляди възможности? Не сме ги изпуснали да направим нещо малко, но за някой друг. Ще можеш ли ти, колко малки сме били? За големите мечти бягахме излъгани и боли, бяхме сами, колко малко ни дели. От големите мечти бягахме излъгани, но можем да бъдем заедно, да бъдем с теб едно, да бъдем заедно по-добри, много малко трябва. Походът за мен е много важен, тъй като исках от близо 2 години да дойда и да изпитам това преживяване. Впечатляваме това, че сме заедно и се забавляваме. А кое е най-голямата трудност, която трябваше да преодолееш? Еми, може би дъжда. Но не мога повече да го скрия. Живота ме събра с тия и всичко се превърна в простотия. Аз съм Диана Андрова и съм ветеран, не съм от учениците. Според мен е много важно да сме тук, за да можем да се преживеем поне част от подвига на Ботев и неговите четници. Както и да бъдем заедно. Това е едно от най-важните неща, което може би липсва най-много на хората от нашето поколение. И това е едно от малкото мероприятия, което ни помага да го постигнем. Макар и за малко. Може би то остава за по-дълго, след като приключи похода. Похода със сигурност възпитава, понеже тук никой никого не чака. Ако в 4:30, в 5 часа не си буден, не си готов с всичко, колоната тръгва и оставаш тука. Съответно, когато после се приберем вкъщи, това продължава, то не приключва. Това, което за 7 дена сме създали като навици, определено възпитава. Усещането е уникално просто. Чувствам се далеч от модерния свят, което ще ме накара да не чувствам нещата, които използваме всеки ден за даденост. Какво за теб е Ботевия път? За мен Ботевия път е огромна пътека, заредена с много различни преживявания и чувства, и е много интересно и всеки би трябвало да пробва поне един път. Живота там е същински рай, хайде всички, тело преница, винокара воденица. Живота там е същински рай. Оримекс ТВ правим Деба, после графика. Оримекс ТВ. Обичам твоите телевизионни програми. Добре. Утре хиляди хора ще отдадат почит към подвига на Ботев и загиналите за свободата на България на всенародното поклонение на връх Околчица.